Здравей от долината на Винялес. Това наистина е едно от най-красивите места тук на острова. Има много какво да се види. Препоръчвам конната разходка, защото по този начин може да се потопим наистина в местността, да се насладим на уникалните гледки. Разходката е някъде между 3 и 4 часа и след това задължително трябва да посетим тютюновата плантация. Там също така може да видим кафе, чай и вече в самата плантация ни показват по какъв начин се бере тютюна, по какъв начин се суши и цялата процедура. След това ни показват как се прави самата пура. И след това може да пушим. Също така трябва да пробваме и местния ром. Yeah! На здраве! И отново казвам, Куба специално направи самите хора. Вибрацията, енергията, музиката трябва да се усети. Наистина, Куба се сиенте, както се казва. Това е живота. Yeah!